Новото общинско дружество от Цветенград, което ще бъде създадено с проект по програмата за трансгранично сътрудничество между България и Гърция, ще изпълнява и социална функция. Вече сме в напреднала фаза в процедурата. До началото на юли трябва да имаме определен изпълнител. Ако няма обжалване, до края на есента ще имаме вече готово предприятие и след това вече ще структурираме нещата, за да може от новия сезон да се ползва. Това е един много хубав проект, който ще доведе до така допълнително зацветяване и вкарване допълнителна растителност в цялата територия на града ни. Също така ще имаме възможност да се произвежда растителност и за селата и ще се осигури и 14 работни места. По проекта партньори от южната ни съседка Гърция са СОС детски селища и техническият институт в Кавала, а общата му стойност е 615 000 евро. В последните години град Гоце Делчев и околните села стават все по-зелени, по-красиви и по-чисти. Това е начинът да впечатлим нашите гости. Целта ни е развитието на туризма и привличането на повече туристи от страната и чужбина, допълни още кмета Москов.